и 8 градуса, но в отделни котловини в западната половина от страната сутрешните температури са и по-ниски. Времето днес ще бъде предимно слънчево, ще духа слаб вятър от запад, който по-късно през деня ще се ориентира от юг. Максималните температури ще са между 18 и 23 градуса. Слънце и на морския бряг в почивния ден. След обед и там вятърът вече ще от юг. Максималните температури ще са от 20 до 23 градуса. Температурата на морската вода е от 15 градуса на места по северното до 21 градуса по южното крайбрежие. Вълнението на морето ще бъде слабо. Добри условия за планински туризъм днес ще е слънчево с предимно умерен северозападен вятър. Температурите ще се повишават и максималната на 1200 метра ще е 14 градуса, а на 2000 метра около 6. Поглед и към времето в Европа. Значителни валежи се очакват в западното и централното Средиземноморие и в северна Италия. Облачно на много места с валежи ще бъде и във Франция, и Германия, както и в скандинавските страни. В сутрешните часове на места на Балканите ще има краткотрайна мъгла, по-късно времето на полуострова ще е слънчево. Слънце и у нас, и утре, но през следващите дни облачността ще е значителна, ще има и валежи. Вятърът от юг ще се усили до умерен и температурите отново ще се повишат. Такава е прогнозата за времето. Останете с Георги Любенов и денят започва.